Може ще позлати някой монтьор. Вие също ли за Жигули? Еми, миналата година един познат, нали си купи Жигули? Е? Откраднаха му е на другия ден. А да просто никой не краде. Купувайте тогава, запросите колкото щеш. Чакам цвят. Другар, извинете, чакате ли тъмно сини запорожци? Пипите ли чакали? Так. Полека, Байдима. Нещо, аз сега гледам обувките. Аз ти казвам, купи си москвич, ще ти дам мое, не спаща. Колата спиро е като жената. Колкото по-нова я вземеш, толкова по-добре. Ти като че ли за зестра я вземаш? Е. Ако искате, аз мога да ви сваля, доцента. Ами ако е въпрос, аз още тук мога да ви сваля. Защо се връщаш толкова рано? Нямахме трудово. Та кутия още ли е здрава? Няма ли трудово? А после се чудят откъде се въдят толкова много хашлаци. Иди да се измиеш. Я си дай бележник. На телевизора кутия ще викаш, а? Двойка по-български, моля се. Пак ли? А по-английски четири. Ти какъв смяташ да ставаш? Три дни без телевизия и никакво кино. А Сашко само го бият и толкова. Димо, моля се. Заповядай, хазайка. А, не. Добаш не? Страшно съм напълнявала, нали? Не. Даже напротив. Заповядай. Хайде тогава. Заменям самостоятелна стая срещу вашите години. Ама едва ли някой ще иска. А, защо? Знаете ли колко закъсали има? Абе ще взема да се прежаля. Ама грехота е, стара жена. Какво става тук, не спира? Подновявам боята. Чесношли някакъв кретен беше спрял на моето място. Чака 2 часа се разкара, че трябваше да слизам по пижама. Ти рече, че аз като си купя кола няма да мога да спирам тук, така ли? Ще рече точно той. С това да не е на баща ти. Виж какво. В завода си ми началство. Вън от него началство съм си аз. Трамота. Кооперирахме селото, разчертахме града, не и такива парчета. Говориш така, защото си нямаш кола. Като си купиш и ти ще чертаеш. Значи за една година предплата. 12 по 50, 600. Дребна работа. Имам 63 лева в книжка. И аз имам 28. И Киро има да ми връща 7? 98. Часовника ми е швейцарски. И какво? Ще се чувствате като у дома си. Ето виждам и приятелка имате. Това е жена ми. Вие сте женени? Абсурд. После деца и човек не може да ви мрат. Отваря се възможност да купя кола на стар. Имаш ли нещо против? Нищо против нямам. И аз това викам какво като е на старо. Ни от разработване има нужда, ни нищо. И кусури ти, знаеш? Разбира се. Е, аз, например, майка ти, за нищо на света не бих я сменил. Ти защо смяташ, че човек с възрастта става по-далеко глед? Защото започва да вижда по-надалеч. Една на мен, направо 2 диоптера ми турих. Около тебе навърта ли се някой? Ами навъртат се, разбира се. Е, у нас, знаех. Аз го подозирах, оня с мустаците. Още веднъж не съм го видял да стъпи тук. Не е той. Другия, Пламен. Поета, дето ви запознах. Що е мухлю? Акумулатора смених миналата година. Така че 2 години няма да имаш грижи по него. Миналата е началото. Но... За нашите условия е само москвич. Дай си аз малко.
Старата кола, Димо, е като старата обувка. Отвън може да не е много така, ама спокойно тръгваш на път. А на новата не знаеш кога ще се отпорят табаните. Ако не беше заради децата, хич нямаше да я купувам, защото спира пораздрънкаме. Пораздрънкаме, ама друг път. Ако не беше се заженил Валю, хич нямаше да я продавам. Ама хлапашка му работа. Ако имаше къде да пратя Валю да чете на въздух, нямаше да хукне да се жени. То от въздуха само не е спиро. То къл трябва. Що бели съм правил тая къща, да знаеш, ама и що бой съм изял. Но време нямаш като сега това младите, да ги разбираш, да им вникваш в душите. Какви души, бе, бой това е. Как така ще се жени без да ме пита? А ти като се жени да не ме пита. Баща му и заболека. Слушай мене какво ти казвам. Добро е, момчето. Келеш. Ако някой ти е казал нещо лошо за москвича, от завище е, тъй да знаеш. Знам. Голяма работа е москвича, Димо. И в скалата беше нищо му няма. Автомат. Какво работиш, бе, момче? Нищо. Как така? Следвам. Какво? Филология. Учител, ако станеш, няма да си много добре. Освен ако не е по-английски. По 2 лева на час плащам. Не, българска филология следвам. Литература. Няма да си много добре. Където има какво да се краде, а от литературата какво може? Идеите ми. Айде, бе. Влизай. От София ли си? От Провадия. Но следвам в София. Гледай да хванеш някоя софиянка. Ще се ожениш и ще се уредиш жителството. Тя Софията, що мислиш расте? Деца няма кой да ражда да расте. Слушай, мама. Аз се ожених. Какво? Оженил се. Знам. И не си ми казал. Какво е момичето? Симпатично. Какво работи? Студентка. А баща е? Обущар. Обущар. Началник в обувен завод. Началника на обущарите също обущар. Да, но вече не слагат за началници не специалисти. Ще полудея. Добре. Ще се самоубия. Добре. Ще се хвърля с балкона. Още по-добре. Аз имам солидна професия. А той поет. Е? Знам ги аз поетите. Половината са алкохолици. Ама аз утре така ще го подреде. Как? Политически. Тясна ще му среди Софията. Глупости приказваш. Нека поговорим по-мъжки. Какъв мъж си ти, бе? Докато не вземеш диплома, да не ми се мяркаш пред очите. Ами какво сега? Пък поженете се, щом, като... Кажи му да доведе техните от дома. Те не са съгласни. Какво? Как така не са съгласни? Те какво си въобразяват? И дума не дават да стане. Ама как може, бе? Ни били съгласни за болекарска работа. Ако и двамата не са гюста балина. Татко, моля ти се. Добре, дед Димо. Ако бяхме я прехвърлили вече, какво щеше да правиш? Ще да ти я продам отново. 5 дена я кара и гледам, бая си я пораздрънкал. И ни измита ми я върна. Устната оговорка си е като договор. И с адвокат говори. Разсъждаваш като заболекар. А защо не я направим по комсомолски тази сватба? Верно, бе. Ами да? Не разбира се, че по комсомолски трябва да е. Как е по комсомолски? В гражданското отиват само младоженците и свидетелите. Достатъчно. Няма да е по комсомолски. Е? Налага се да се разпишат отново. Аз не знаех това и съм поканил приятели, роднини, нали разбирате? Разбирам, но не разбирам какво мога да направя. Да ги венчаете отново. Как си представяте тази работа? Ма моля ли се една формалност? Толкова безобразия стават, едно разписане да не може да се уреди. По какъв въпрос? Развод. По чия вина? Как е по-добре? По взаимно съгласие. Стига да се разберете. Не аз. Дъщеря ми трябва да се разведе. И двамата имат апартаменти и иска да ги задържат. А, нищо нямат. Несъответствие характерите или той се оказа келеш? Много добро момче е. И ви моля, ако може, всичко да свърши до една седмица.
Толкова бързо и Господ не може да ги разведе. Но моля ви се, те след една седмица трябва да се оженят. Кой? Двамата. Много се обичат. Иване, ако още веднъж ми изпратиш такъв, ще ти разгоня фамилията. Ясно ли е?